Здравейте! Отново ме зарадвахте с прекрасните снимки, които ми изпращате. Благодаря ви и очаквам да получавам още такива на Facebook страницата ми Василена Snails. В днешното видео ще ви покажа как да си направите този изключително бърз и лесен маникюр. Започвам с нанасянето на основа, след което този цвят, който избрах аз, а вие можете да изберете какъвто на вас ви харесва. След което използвам черен лак с тънка четка, за да направя декорацията. Може да използвате бял лак или пък брокат, пак би било чудесно. Правя две успоредни една на друга линии, вертикално на нокета, след което запълвам пространството между тях с малки линийки в зигзагообразна форма. Отстрани правя напречни линийки и още една вертикална, която обграждам с точки от двете страни. И това е завършеният маникюр. Ето така изглежда той преди да съм нанесла топ лака. Избрах да сложа матиращ топ лак. Ето така изглежда накрая. Надявам се да ви е харесал и да изпробвате този или някой по-различен вариант. Ще се радвам да ми напишете коментар по-долу. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да виждате първи новите видеа всяка седмица. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!